Здравейте! Започва Брюксел в превод, предаването, което е вашият европейски ориентир. Предстоят безкрайни празници, които ще прекараме около Софрата, това е ясно. Точно сега е подходящото време да поговорим за здравословното хранене, за тенденциите в световен мащаб. Все повече, особено млади хора, да търсят биологични продукти. Как да се спечели доверието на повече привърженици на тези безспорно по-здравословни храни? Какви са пазарните тенденции? Какви са европейските и национални цели за развитие на биологичното земеделие? По темата ще говорим с Катрин Цанев, производител на биологични храни. Здравейте, госпожо Цанев! Здравейте! Бяхме възхитени, екипът на AgroTV, когато дойдохме при вас да правим предаването, те победиха. Няма да го забравим това преживяване. Но нека да започнем с това. Около празниците всички сядат на свинско, на месо и т.н. А пък аз с тия дни се сетих за едно ястие, което вие не приготвихте от растение, което иначе се води за бурен и се изхвърля. Какво е това растение, припомнете ми? Това беше див амарант. Забравих как му викат тук, обаче е един много разпространен плевел, който се оказва много здравословен и вкусен. Има ли някакви такива други екзотични манджи, които вие правите? Биоманджи при това. Ами, какво значи екзотично? Много от тях са просто традиционни, но забравени неща. Готвиме с лапът, с киселец, с други такива диви растения, които ги има в изобилие. Понякога ни пречат в градините или така не се струва, защото ги водим като плевели. Така че такива растения отглеждаме, нарочно или не нарочно. Така както и много други зелени, които не са много разпространени. А вие трябва да издадете книга с поправихте ме, че като казах екзотични, че те са добре познати и забравени от миналото. Нали, манджи, така. Вероятно бабите са правили, както се казва. Нека сега да припомним обаче, колко декара е вашето стопанство, какви култури отглеждате? Обработваме около 500 декара земя, повечето много екстензивно, ще обясня какво означава това. И в тези площи отглеждаме близо 80 различни култури. Основните са дръвчета, имаме череши, ябълки, дюли, мушмули, както и храсти, каси, сарония, планински лимон. И също така лимец и други зърнени култури. Тази година отгледахме малко тефт, примерно. Да. Голямо стопанство, като забило, нали така, 500 декара? Голяма е площа, но както казах, в тези 500 декара вие няма да намерите близо толкова дръвчета, колкото в други градини, защото ние практикуваме, нашите системи са агролесовъдни системи. Повечето от тях не са интензивни насъждения, където има в стандартния параметър едно дръвче до другото с само, да речем, 2-3 метра разстояние в редовете, а с много по-голямо разстояние и много голямо разнообразие. И отглеждаме, както се вижда примерно тук на картината и може би както кажете кадри също, смесваме дръвчета с храсчета, с зърнени култури, с трайни затревени площи. И по този начин създаваме ядливи гори, примерно така им се говори. Тоест на голяма площ, с не много интензивно, не много близо, отглеждаме голямо разнообразие от различни култури. Консумирайки един човек биохрани, какви, да го кажем грубо, отрови не вкарва в организма си? Тоест, кое е различието между конвенционални и био? Да, не мога да ви изброя отровите.
Но знам, че примерно черешата е един от най-пръскания плод. Също ябълките. И консумирайки такива пръскани плодове, естествено ние вкарваме голяма част от тези отрови в нашия организъм. Нищо, че се казва, че те, нали, имат период, след който не са вредни вече. Със сигурност това влияе на човешкия организъм, директно през пръскането на плодовете, както и също с отровите, които ние вкарваме по този начин в почвата, в земята, във въздуха. Така че със сигурност конвенционалното земеделие, голяма част от него, не е особено здравословен начин на отглеждане на храна. Нека така да ви задам въпроса. Субсидиите за биопроизводство, те ли ви привлякоха да се насочите към биологично земеделие? Ако беше така, ще и да съм много разочарована. Не са ме привлекли те. И ще кажа също, че ние много малко получаваме. Мен ме е привлекла самата идея да създам нещо живо, здравословно, пълноценно. Нещо, което създава живот. Био е гръцката дума за живот. А не унищожава и източва ресурсите, които са около нас. За мен са много ценни тези ресурси и ми се иска, макар и на малък мащаб, да запазя една част от това богатство, което биоразнообразието, примерно живата почва, чистия въздух, изобилието на вода, разнообразите на култури, традиции на храна. Това са нещо, които са ценности за мен, които бих искала да създам и да запазя най-вече. Така че не са били субсидиите. А тази екологична нагласа у вас как възникна? Може, със сигурност от малка, благодарение на майка ми, която също има голяма любов към всичко живо около нея. И просто от малко дете се ме е насочила да се радвам на малката боболечка, на тревичките, на цъфтежа, на проли. Просто едно такова усещане на благодарност и радост към природата. Това е било в мен от малка. Какви гадинки сега има във вашата градина, например? Те са съхранени благодарение на това, че биологично обработвате. Примерно има много диви пчели, които са страшно важно. Много говорим за пчелите и за това, че те изчезват, което, когато говорим за пчелите, говорим за, как да кажа, култивираните пчели. Медоносни, тези де произвеждат мед. А има огромна бройка видове пчели, диви, които са много важни опрашители, понякога по-важни от другите пчели. И те са много повече застрашени в момента, отколкото от изчезването, отколкото от другите пчели. И това е нещо, което ние наблюдаваме, че има много различни видове и голяма бройка от такива понякога древни пчелички, които всички са различни и всички опрашват едно друго цвете. И както всички други насекоми, играят много важна роля в този баланс, който ние позволяваме с нашите смесени градини да съществува. Позволяваме на природата всяка част да си играе ролята и да произвежда заедно това богатство, на което можем да се радваме. Когато ви поканих да участвате в Брюксел в превод, вие казахте, ама на мене понякога някои български думи ми се губят. Къде сте израснали вие? В Германия. В Германия. Майка ми е германка, баща ми е българин и имах щастието, че вкъщи сме говорили български и немски. И покрай родителите ми съм го научила, но не съм ходила в българско училище и затова не знам дали ми се губят, по-скоро не ги знам всичките думи на български. И понякога ми се оплита езика, но това е положение. А вашия професионален път накратко? Аз съм политолог по образование и съм започнала да работя в първо в една, после в друга световна организация на ООН-то.
в FAO и после в World Food Program, Световната организация за храна, храните. И там съм работила по теми на устойчиво земеделие. Още когато учих политология, бях се насочила към политиката на развитието на селските райони, на аграрната политика и въпроси, свързани с устойчивост и климатични промени. И в тази сфера съм работила близо 8 години в ОНЕТО. Ето как се е формирала нагласата ви. Вероятно, малко нагласа идва и от това, със сигурност идва от там, да, да. Със сигурност там по край тази работа, въпреки че беше основно административна и не директно на полето, но съм имала много допир с добри примери, с лоши примери за земеделие, за развитие на селските райони, програми, които работят или не работят с цел да малките производители да бъдат по-малко уязвими от тези все по-тежки и видими промени, които ние виждаме, и не само от тях. Като ви слуша, човек си мисли каква блестяща кариера е имала госпожа Цанев. Изведнъж бил земеделие и то в България. Не е ли на баир лозе това? Определено е на баир лозе. Но аз винаги съм харесала предизвикателствата и сигурно тази работа, която съм работила, както споменах, тя беше много административна и колкото повече бях там, повече се отдалечих от работата на терена и реалните проблеми на терена. И последните години работих по, основно по климатичните промени, ходих по конференции международни, както сега току-що беше в Дубай, първата ми беше в Копенхаген 2009 година. И като чета днеска какви са изводите от тази последна среща и постиженията, и виждам, че ние 2009 година не сме били много повече назад. Просто страшно бавно се развиват нещата там, страшно много е фрустриращо и демотивиращо да виждаш колко хубави примери има на земята, на терена, направени от фермери и колко малко и бавно се отразява това на международната, както и на националната сфера. И това е нещо, което много... Колкото повече работих по административните въпроси, толкова повече се възроди в мен желанието да направя аз нещо конкретно и аз да допринеса моята малка част, за да се променят тези неща. Явно администрацията няма да бъде водещето в това и реших, че нямам търпение и имам желание сама да се пробвам. Свръх амбициозна цел ли е поставената цел в Европейския съюз, 25% от обработваемата земя да се обработва по биологичен начин. Още повече, като се има предвид, че България е на предпоследно място пък в списъка на европейските страни, които имат биологично земеделие. Те всички имат. Не смятам, че е твърдо амбициозна цел, принципно, но е факт, че сме страшно много далече от тях, от постигането им на тази цел. Абсурд, естествено, за няколко години да се увеличат толкова много площите, поне аз нямам много надежда това да се случи. Друг е въпросът дали принципно е възможно и аз съм убедена, че да, не виждам причина да не се случва това нещо, но въпросът е, че много неща трябва да се променят, за да стане възможно. Да. Особено обезсърчаващ е факта, че България е на предпоследно място в Европейския съюз. Да. Например... имаме толкова много благородна земя, толкова много възможности, толкова много различни микроклимати. Всички възможности имаме да отглеждаме всичко по един много по-устойчив начин. Е, добре, що имаме такива възможности, защо така тепаме след страни като Австрия, Естония, да речем, които вече са изпълнили европейската цел. Те имат
около 25% биологично земеделие. Как да си обясним? Стигаме ли до административната тежест? Защото, например, биопроизводители като вас казват, че такава административна тежест, каквато има над биологичните производители в България, никъде в друга страна европейска няма. Да, това е било извода на един доклад, наскоро публикуван, което потвърдява нещо, което ние сме подозирали. Аз не мога да говоря за всички производители в Европа, колко е сложно там, но аз трудно си представям, че някъде би могло да е по-сложно и трудно. Може би не толкова, със сигурност е трудно и сложно, но много от просто програмите не мисля, че са правилно създадени. Просто не са създадени, за да помагат на тези, които имат най-много нужда от помощ. Същевременно не подкрепят това, което са целите на Европейския съюз и с това също на всякакви планове, български за биоземеделие, за устойчиво развитие. Всичко каквото е заложено там като цели, абсолютно няма да се постижи с сегашните мерки. Давам пример, ако искате. Бях споменала, че ние отглеждаме разнообразни градини. Ние имаме само едно място, това са едно поле с череши, където отглеждаме само череши. На всичко друго имаме тези смесени градини. Изискването сега и миналата година на реколтата беше, т.е. тази изминала година, много лоша, страшно лоша реколта за черешите, абсолютно ненормални климатични условия, вече нормални най-вероятно, но нещо, за което не сме подготвени и което създава големи проблеми и резултира в огромни загуби. Но ние не получаваме абсолютно никакви компенсации. Защо? Защото не сме кандидатствали за плащане de minimis, те наричаните. Т.е. това са интервенции, да, които са обвързани с производство на определени добиви. За черешите първата причина е, че ние такива добиви още нямаме. Те са така създадени, че това е в най-добрия случай, когато градината вече е в пълно раждане, плододаване, всичко върви перфектно. Аз трябва първо да докажа, че съм имала такива добиви и че съм ги реализирали, за да мога в евентуалния случай, че има лоша година, да бъда компенсирана. Така че въобще не знам дали и кога ще постигнем това изискване. Второто е, че за всички други нашите площи не можем да кандидатстваме за тези помагания, защото не попълваме най-основното изискване от една култура да има минимум един декар. И при нас, и при други колеги, които правят, как да кажа, разумно биоземеделие, това почти не се намира. Не е разумно да се отглежда един декар домати на едно място и нищо друго. Това не е абсолютно, не подпомага целите, т.е. на биологичното земеделие да има разнообразие, да има различни култури, за да не се заразява цялата градина, когато има нападение от някакви болести, от несакомия. Може да не са пчелички, а може да са вредители. Този натиск и опасността от болести и от вредители, колкото повече интензивно е насаждението, колко повече имаме монокултурни насъждения, е по-голямо. И съответно, повече трябва да се пръска се с острови, отрови, за да се постигнат определени добиви. Така че ние на това изискване не отговаряме. Даже колеги са ми казали и при нас е така, има ли един ред тагетес, това е едно цвете, което отблъска вредители. Това значи, че аз съм в нарушение. Че ли като се старая да измама системата и че тук съм скрила някаква друга култура между моите домати. Така излиза. И това е само един от много такива примери, където не само, че не се подпомага това, което е смислено и на много места казано, но също сме наказани за това. Примерно това, което ние правиме агролесовъдството, тези агролесовъдни системи, най-накрая са признали, че това е нещо хубаво.
пише го и навсякъде по документите на Европейския съюз, сега и в България. И са направили така, че за да получавам помощи, които са смешно, много ниски плащания, но за да ги получавам, трябва да имам максимум 10 дръвчета в един декар. А аз имам 15 или 20, защото аз съм създала смислено една такава градина, където има един ред дръвчета, има един ред храсти, има един ред друго, а не за да има 10 дръвчета, защото това е административното изискване. Така че пак съм в нарушение. Добре, и... да, слушам ви. Експертите. И така мога да продължава много дълго, така че със сигурност има много пречки административни. Това е една страна от проблема. Да, интересно е дали тези парадокси, да ги кажа, не стигат до ушите на експертите в Земеделското министерство, които да преразглеждат условията, при които можете да получавате вие субсидии. Би било редно, нали така? Смятам, би било редно поне да получавам един отговор. Аз на много пъти устно съм го създал този въпрос. Писмено съм обясняла, предложих алтернативни решения. Нали, защо трябва да се обвързва? Казах как може същевременно да се постигне естествено целта да не сме абсолютно дребни производители. Но това минимално, това изискване от минимално един декар може да... Защо да. Не може, както преди е било, имаше категорията смесени градини. Това го имаше в системата и е изчезнало. Вече го няма. И няма обяснение защо и защо не можем в случай да се върнем към нещо, което е било с изключение смислено. Госпожо Цанев, по отношение на контрола, също има оплаквания, че той е една изключително сложна административна процедура. Нали ви правят контрол, така. Дали спазвате изискванията за биопроизводство. Първо идва сертифициращата фирма, нали така да проверява. След това от Министерството. Въобще, кажете, как става този контрол и може ли да се облекчи? Със сигурност може да се облекчи. Не знам как работи в други държави. Но при нас е така, че аз, за да опиша какво отглеждам, всичко трябва да опиша всеки един парцел. Тоест в имот 1735 имам 5 дръвчета ябълки. От тях очаквам добив еди колко си. В съседния имот, точка 3, не знам какво ли не, имам това. Това се прави за всички имоти и ние всички знаем как е парцелирана нашата земя. Тоест всичките имоти, които обработвам. Това са 20-30 страници. Трябва да се опише всеки един имот, всеки един парцел, всяко едно нещо, което там отглеждам. И се получава един много тегъв и за проверяващите много сложен процес. Има ли някаква грешка в това описване, защото това е абсурд. То реално също аз, нали, не седа моите домати според парцелите, както са в кадастъра, а според градината, както е тя. А тук се получава, че имам тук половин една част от този имот, а другата в това и е някаква страшна каша, която е много сложно за описване и въобще не е ясно защо по този начин се прави. Но има ли грешка, която тази система естествено позволява много грешки да се случват, но случва ли се грешка, отнема месец-два да се коригира тази грешка, защото трябва да се събере някакъв съвет в Министерството да одобри в последствие да правя някаква промяна. Тоест, явно се опитват максимално да се контролират нещата, което в принцип няма лошо, но до такава степен, че става невъзможно. До такава степен, че ви отказват, защото факт е, че в България биопроизводството намалява, вместо да върви към голямата европейска цел. Спираме за малко за реклама и продължаваме. Госпожо Цанев, много ми е интересно. Вие вероятно много сте чели. Какво значи биопроизводство? Тя всяка култура си има сигурно различни естествено начини за отглеждане.
как трябва човек да се образова, да го кажем така, за да бъде добър биопроизводител? Във висшите учебни заведения имате ли представа дали това се случва? Излизат ли добри специалисти? Аз знам, че има такава специалност в някои земеделски университети, но въпросът е, хубаво излизаш оттам с някаква основа, а след това вие, например, как попълвате знанията си? Аз мисля, че един голям проблем в нашата система на образованието, в сферата на земеделието, но не само, е, че със сигурност е възможно човек тук да стане добър агроном. Но за да си добър агроном, това не те прави добър стопанин на една ферма. Една важна част на това образование е предприемачеството. В крайна сметка, ако имаме желанието да станем биологични земеделци, предприемачи с малък бизнес, с цел да съществуваме на пазара, трябва да имаме и тези умения. Как да управлявам фирма, как да управлявам ферма, как да управлявам хора, как да управлявам земи, как да се боря с администрацията, как да си планирам бюджета. Всичко това са неща, които мога да говоря само в Германия. По съвсем друг начин се научават. Там в Германия имаме нещо, което в България изцяло го няма, за жалост. Това е тази идеята да станеш майстор, което в България всеки пенчо е майстор, с извинения. А в Германия, за да станеш майстор в една професия, и това означава и майстор градинар, майстор овощар, майстор какво ли не, научаваш не само теорията и практиката. Това са поне 3 години, в които аз паралелно уча теорията и се уча от човек с опит. Работя в едно действащо предприятие. Уча от тези, които са го направили вече. Те ме обучават, за да мога да кажа в крайна сметка, че аз съм го научила до такава степен, че имам правото да се наричам майстор по тази професия. Цялата тази пътека на образование тук липсва и остава огромна дупка според мен, което не само в земеделието, а и в други сфери. Да. Това е една от проблемите тук. Да. Да поговорим малко за пазарите. Съществува така мнението и даже и цифри го доказват, че европейския и световния пазар са гладни за биохрани. Така ли е? Вие къде продавате? Само в България или и в чужбина? Това първо. И второ, имате ли тази схема, така наречено предварително изкупуване на продукцията от ваши клиенти, така че те ви един вид кредитират производството? Ще отговоря първо на първия въпрос. Да. Нашият пазар е основно в... Имаме и пазар в България, основно в големите градове, т.е. най-вече София и в чужбина. От миналата година продаваме част от нашата продукция в Германия и много други европейски държави по една много интересна платформа, която се нарича краудфарминг. Идва от идеята от краудфандинг, където е една група, голяма група хора, в случай са крайните потребители, се свързват чрез тази платформа с самия производител. И там също аз продавам моята продукция, да речем, на зелено. Работи по такъв начин, че клиентите могат да осиноват една част от моята смесена градина. Те няма да плащат предварително, не ги получавам тези пари предварително, но знам, че съм го продала това вече. Имам клиент за 6 бурканчета мармалад, направен от моите смесени градини. Или от еди колко си килограма череши, чесън, плитки сме изнасли и дюли. Тази година, примерно, нямахме абсолютно никакви дюли. Хората ги бяха поръчали предварително. Обяснихме им какво е положението. И този тип клиенти
99% разбраха и не са се отказали и бяха съгласни вместо дюли да им пратим желе от дюли от предгодишната реколта направена. И това е един пример за едно друго отношение между потребителя и производителя, в който потребителя участва реално до много по-голяма степен, отколкото като отива в супермаркета и взима каквото има, а участва в производството от така степен, че аз го държа в течение какво се случва с дръвчета, който е установил, защо очакваме реколтата да бъде лоша, какви мерки сме приели, защо това пак не е помогнало. И в крайна сметка да споделим риска. Това е идеята за това кредитиране, ако искате. Да споделим риска, който е неизбежен в земеделието. Защото все пак работим с природата. Възможно ли е такава каквато тенденция вече има да се увеличава биопроизводството, обаче в един момент търсенето да е по-малко от предлагането и съответните биобизнеси, да ги наречем така, да се сринат? Защото съществуват и такива мнения вече. Възможно е, но за да се случи това, трябва толкова бързо да расте по биопроизводството, което, както до сега сме коментирали, не е много вероятно, да, според мен, че да стигнем до такава случай, такава ситуация, че няма да има достатъчно търсене. Трудно може да стане този дисбаланс на този етап, защото тенденцията е като че ли в по-голямо търсене на биохрани. Поне расте. Наблюдаваме, че все повече хора и в България се интересуват за такива продукти, не само за по този начин отгледани продукти, но и по такива, както споменах, отношения между производител и потребител. Както примерно в нашата почти цялата ни продукция ние реализираме чрез абонаменти на сезонни кошници. По този начин ние сме предоставили на нашите клиенти всяка седмица това, което част от голямото разнообразие, което съществува в нашите градини, които са го изцяло платили предварително. Да. И това се случва в България и не сме единствените, и има все повече, но сме малко до сега производители, които по този начин работят, обаче тук вече наблюдаваме с радост, че има все голямо, по-голямо търсене хора да се включват в този начин на консумиране на храна. Няколко думи за това. Има ли разработени машини, специализирани за биоземеделие? Използват ли се такива в други европейски страни? При вас мисля, че видяхме една, но вие като че ли споменахте, че има и друг тип машини. Защото знаем, че ръчният труд при биопроизводството е много голяма част, нали, от труда, който се влага. Има. Има за... Не толкова за биопроизводство, бих казала, но по-скоро за също, обаче за... За този тип производство земеделие, което в Америка се нарича market gardening. Market gardening. Това са малки и средни стопанства, които произвеждат не огромни количества, но голямо разнообразие на зеленчуци основно. И има много интересни машини, които са създадени за да стане този вид производство по-ефективно. Сеялки, машини за правене на раса, за изнасяне, за вкарване на расата. И това са машините, в които ние също искаме повече да се пренасочим. Но това българския биопроизводител ги няма тези машини? Защото само в Германия и в Италия и може би в Гърция за сега има вносители на такива машини. Аз трябва да си я купа оттам, за да може да стигне тук до България. Това е нещо, което наистина много липсва. И друго е, че примерно сега имаше възможност за кандидатстване, за финансиране, за инвестиции в машини. Но тези машини трябва да са дигитализирани.
На мене не ми... Аз исках да си купа един продълбочител. Моите почви са много гъсти, глинени. Много е важно да вкарвам повече въздух в тях. Исках с тях ефективни микроорганизми, да вкарвам ниските части на почвите. Но това е една машина, продълбочител, която не е дигитализирана и няма и защо. Сега няма смисъл тя да ми изчислява колко милиграма ефективни микроорганизми. На декар съм карала такива. Дигитализацията не е лоша и има много смисъл, но има смисъл за един много определен тип производител и това са едрите зърнопроизводители, които огромни площи отглеждат и естествено там всеки декар, всеки милиметр, нали, всяка капка е важна и е много хубаво и нека да бъде това по-прецизно, но това за повечето малки производители абсолютно няма никаква релевантност. Така че ние се отказахме, защото всичко, което искахме да... Една причина е това, че повечето от нещата, които ние бихме искали да купиме. Примерно една сеялка, която не струва хиляди, нали, лева, които аз все пак трябва частично и аз да мога да ги плащам, а на мен ми трябва това, и а не дигитализация. Да. Към края на предаването с Мая, да ви попитам така. Вие сте много оптимистично настроен човек. Смятате ли, че ще дойде ден, когато човечеството ще се изхранва само с биопродукция? Възможно ли е това? Трябва. Според мен, ако не стигнем там, няма да оцелем. Дали човечеството може да се изхранва изцяло с биопродукти, не мисля, че това е правилният въпрос. Или по-добре да кажем, че не зависи само от това, дали може да се изхранваме. Сегашната хранителна система не е създадена за това да се изхранва човечеството. Тя е създадена основно да има пържоли и да има месло, в което да ги опържим. С две думи казано. Не е... Няма логика зад сегашната хранителна система, зад сегашния вид земеделие. Никога не е било целта да всички да се храним здравословно и всички да наши нужди хранителни да са удовлетворени. Добре, така че заключението е какво? Няма да може. Че целият нашия подход към храната и към земеделието трябва да се промени. И много важна част в това е биологичното отглеждане на тази храна. Кратък отговор. Само богатите хора ли ще консумират биохрана или все повече тя ще бъде достъпна за по-голям кръг от хора с не до там големи възможности? Аз съм убедена, че това е бъдещето, че това ще бъде възможно за много повече хора. Много ви благодаря за това участие. Весели празници, успехи и най-вече бъдете здрава! Благодаря и на вас. Благодаря.